Жътва в демополето на Euralis, стопанството на Недялко Славов от село Русица Добричко. Добивите са впечатляващи. От 1237 до 1350 кг зърно декар. Как няма да са доволни домакинът и регионалният представител Явор Иванов. Опитът с познати и нови хибриди царевица показа безспорните качества на френската селекция. Нещо, в което се убедиха и други фермери от областта. Току-що приключи жетвата на 13 хибрида царевица, които са земеделския производител Недялко Славов, заложихме в това землище, за да можем да видим кои са хибридите, които са подходящи за този район. Хибридите са заложени при еднакви почвено-климатични условия и отчетохме, както ще видите от добивите, които ще публикуваме, едни много добри резултати. Тази стопанска година имаше много добри условия. Както виждате, спазена е агротехниката. Царевицата беше, кучаните бяха много добре озърнени. И това, мисля, че беше ползата, за да може да види земеделския производител, а също така и фермер и другите земеделски производители от този район, да могат да се изберат спокойно хибриди от нашето портфолио през следващата стопанска година. Както казах, тези 13 хибрида ги бяхме избрали в различните групи по зрялост. Лично аз съм много доволен, тъй като имаше отлични резултати. S-Cubus, това е хибрид, който от тази година за първи път е на българския пазар. До сега беше само тестван на демополета. Той е от новата генетика, Tropical Dent, изключително сухоустойчив хибрид. А в тази по-влажна година показа също, че има и отличен потенциал при нормална година да даде много голям добив. Той няма да подведе фермерите, тъй като ако се засуши по време на вегетацията, също така ще гарантира един много добър и стабилен добив. Другите хибриди от нашото портфолио, които са от другата система Roots Power, мощна коренова система, показаха също така много добри резултати, поради факта, че правят изключително мощна коренова система, усвояват от дълбоките части на почвата всички хранителни вещества и както видяхме по време на жетвата, всички кучани бяха добре озърнени, на доста места бяха заложени по два кучана, също озърнени и това гарантира отличният добив на днешната жетва. От групата на Roots Power системата, това е S-Flato, S-Sensor. Съжалявам само, че не можахме да сложим това демополе и S-Cortez, който е по-късен хибрид и на други демополета показва изключително добри резултати в диапазона от тон 350, тон 450 от декар. И той се очертава като един от лидерите с сензор в групата след 400 по фал. Също така в по-ранната група през следващата стопанска година се очертава един доста добър хибрид S-Galeri, който до този момент е само тестван на демополетата. S-Galeri, той ще е в сегмента от 350-360 по фал, който спокойно може да се сравнява с S-Flato. Лидерите от днескашната жътва, това са S-Galeri. Той през 2015 година ще бъде на българският пазар. От S-Galeri отчитахме добив от 1345 кг от декар. Следващият лидер, безспорен в портфолиото ни, това е S-Cubus. Той е от групата на Tropical Dent. И е 330 по фал, 1328 кг от декар. Друг безспорен лидер, който е утвърден и е познат на българския пазар, това е S-Flato. От Flato сме отчели 1350 кг от декар. В другата по-късна група, също така нашият безспорен лидер S-Sensor, който е 400 по фал. От него отчетахме резултати 1240 кг от декар. И както казах преди малко, съжалявам, че на това поле не присъства другият на наш лидер в по-късната група по фал. Това е S-Cortez. На други демонстрационни полета той показва изключително добри резултати в диапазона 1350-1360 кг от декар. Той е от групата на 430 по фал.
Казвам се Недялко Славов, земеделски производител от село Русица, област Добрич съм. Обработвам 15 000 декара в село Русица и село Лозница. Днес се намираме на поле, на което направихме опити с 13 хибрида. Предшественика на полето е рапица, продълбочено есента. Тая година сме го сяли на 3 април. Направили сме едно почвено пръскане след сеитбата и после имаме едно вегетативно пръскане с едно окопаване. Отличиха се за мен много добри резултати, дадоха и 13-то хибрида от порядъка на 1150 до 1400. Аз ги засях опитите на Оралис, тъй като исках за себе си да видя кое ще се представи при еднакви условия по-добре като хибрид. За мен най-добре представили се хибриди са S-Sensor и S-Fato, на които аз ще заложа през настоящата година. Показаха се едни доста добри резултати. Мога твърдо да заявя, че хибридите на Оралис могат да застанат рамо до рамо с другите конкурентни фирми. Представянето им бих казал, че е доста по-добро, даже надминава другите. Като пластични хибриди, като влага много добре, влагоотдаване в момента женим при между 14,5 и 16,5 влага, което за тия добиви мисля, че е нещо нормално. За нашия регион, за Добруджа, се представиха много добре. Ще намерят място в нашия сеитбооборот през настоящата година. Ще заложим на тях, както казах и преди. И се надявам и занапред все така да се радваме на добри резултати.